Попитахте ме за обувки от естествена кожа за проблемни и широки крака. Ето това е модела, който ще ви предложа на Матстар. Много меки, ето пипам тук да покажа, много меки, много леки, изцяло направени от естествен велур отгоре, а отвътре са от естествена кожа. Тази лепенка тук се отваря и вижте колко широка става обувката. Не знам дали се вижда. Ето вижте колко широка става обувката. Изключително подходящи за широки крака, за проблемни крака, за наранени крака. Още една екстра имат тези обувки и това е подметката. Изцяло от каучук. Вижте колко добре се огъва, колко лесно се огъва, за комфорт при стъпване, за лесно стъпване, за да не се усеща при стъпване. Номерата тук са от 37